И да, здравейте YouTube, не мога да сложа песен на Minecraft Creative. Извинявам се, но някакъв бъг. Надявам се да го оправя по-нататък. Но сега така ще е. Да, извинявам се за всичко това. И здравейте YouTube, аз съм Килерчето. Това е третия епизод от Minecraft Creative. Ето, това стана предишния епизод. И така, ето това е. И сега ще направим това. И спирам клипа. И върнах се, направих това. Както виждате. Сега ще направя земята. Това сега ще го паузна пак. И се върнах от такава голяма пауза. Но това е. Сега ще продължим това. И ще го паузна по-бързо. Да стане да не такова клипа много дълъг. Ето, сега ще паузна. И се върнах, направих това. Ето, сега пак ще паузна. И да. И се върнах. Както винаги нещо се бъгна. И това направих. Сега ще е хотел Плаза. 5-звезден хотел. Няма да е Glowstone и Dirt, ще е Glowstone и нещо. Някаква вълна. Или нещо пак светищо. Или плочки, по-добре. Някакви плочки ще измислим. Така. Най-горе ще е президентския апартамент. Нали? Накрая на първия епизод, нали казах, или втория, кой беше, казах, че този мап може да е спауна на това, на моя сървър. И да, така е. Да, басейна миналия епизод направихме, нали, като тяхме до 2 часа през нощта. И това е. Много хубаво стана, трябва да почна сега, тук почнах отдолу, защото да няма течаща вода, да донесе надолу. Сега ще направим скоро и трамплинче. Да. Пак ще прекъсна. Ако иска, пишете на втори епизод, ако искате да сложа песен на някой клип. Аз ще сложа на този сега Minecraft Creative с Килерчо. Добре. Един приятел е до мен и... Здрасти. Здрасти. И иска да сложим една песен, ама не знам, тя май е с пари за сътегли, ама що? Да. Много е готина. При всяко прекъсване слушам. Да. Не съм правил от няколко дни оцеляване. Но се извинявам за това. Така че следващия епизод няма да е Minecraft Creative, а ще е оцеляване. Нали, без никакъв чит. Тук всичко е чит, нали? Това ще е мапа на моя сервер. Да, това ще е цяло за целият епизод. Да, много хубаво стана пак. Но няма как да е за целя. Сега ще направим трамплина на века.
Кажи с какво да направим това. Трамплина нагоре. Не знам. Някой от тия. Ари е оклей. Не съм го използвал. Но не знам къде ще е. Така. Не, този чадър ще го махнем. Скачаш на най-дълбокото. Тише, ето така, малко, средно сега ще има. Средно, за скачане, нали? И айпито, ако няма да е сега да го слагам, като завършим Майнкрафт целяване. Не мога по-дълбоко гепа. Но тук малко се тревожа, че те ще го увеличим, защото ако скоча, мога да скоча направо ецката, ама те е по-хубаво. И сега ще сложим стълби, така че много те ще стане. Но по-нататък наистина мога да снимам с Little Lion. И да, както и да е. Ще направим много веселително влакче. Да. Вижте сега, най-малко, сега ще ги демонстрирам всичко. Кашваш се. Засилваш се. Не, трябва да съм на survival. Но не е тъй. Между другото, трябва да скачаш. На истинския трамплин не е така, както е на Майнкрафта. Трябва да скачаш тук, те и да скачаш във вода. Но така не става на Майнкрафт. Сега ще демонстрирам средното. Атака! Добре. И третото, великото нещо. Качвам се. Така се спечелих едно момиче. Да. Джеронимо! Ама басейна беше по-дълбок. Нали станахме гаджета. Да. Това. И да, това ще е за целият епизод. Надявам се да ви е харесвало. Абонирайте се, харесвайте и